И тук стигаме до второто ключово нещо, което може да ни даде Human Design, а именно вътрешния авторитет. Онази част от нас, която може да ни даде вярното решение на всеки един казус в живота ни. Онази мъдрост, която може да ни насочи какво решение трябва да вземем по отношение на всеки един въпрос в живота си. На практика в Human Design говорим за тези два елемента. Да следваш стратегията си и да се доверяваш на вътрешния си авторитет. Този вътрешен авторитет е механизъм и подход или процес, през който преминаваме, чрез който ние избистряме своята истина. Т.е. разбираме кое е истина за нас, кое е коректно за нас, кое е вярното решение. Кое е онова, което може да ни заведе на правилното място в правилния момент и да ни позволи да се осъществим. За никой от нас този авторитет не е ума. За никой от нас. Ума не може да бъде ваш авторитет. Онова, което се случва в главата ви, на практика е ограничено от опита. Ограничено от това, което е опознато, от това, което е прочетено, чуто, видяно и прочее. Това, през което сте преминали. И умът не е в състояние да ви даде вярното решение на каквото и да било. Той може да бъде прекрасен адвокат на дявола, както в дебатите, да защити едната гледна точка, след това да защити другата гледна точка, след това да обори двете гледни точки, след това да намери някой съвсем различен, която синтез, да се съгласи с нея, да ви накара да действате и когато не сработи да каже: имам друга идея, можем да пробваме нещо различно. Това, което прави ума. Винаги, когато взимаме решение с ума, се натъкваме на една много характерна съпротива в живота. На това, че нещата стават трудно. Все едно крачим в гъста кал или все едно плуваме срещу течението. Все едно се борим с нещо, което ни изтиква в друга посока. Може да кажем накратко, че умът не знае това е вярното решение за нас. Той не е в състояние да ни даде отговор. И точно поради тази причина говорим за вътрешния авторитет. Вътрешният авторитет не е ментален. Тоест, той винаги е мъдрост, която е отвъд интелекта, отвъд нашата ментална, мисловна дейност. Вътрешният авторитет ни позволява ние да бъдем авторитет за себе си. Позволява ни да нямаме нужда да се допитваме до този, до онзи, до някой гуру, до някой учител, до някой терапевт, до най-добрия си приятел, до родителите си, до тези значими други, които имат мнение относно нашия живот, имат гледна точка относно него. Мислете си колко много от решенията в живота ви са се оказали повлияни от някой. Повлияни от някой, който е изразил своето отношение към това, което трябва да изберете. Дали става въпрос за работа, примерно, да приема ли тази работа или да не я приема. 3 приятелки казват да, 4 човека от семейството казват не. И във вас не става истински хаос. И как да реша сега? И се започва с разделянето на страницата на 2 колони, плюсове и минуси и така нататък. Това е менталният начин на взимане на решението. Се опиташ да претеглиш. Кое е по-доброто решение? Това или онова? Умът не знае. Умът не е в състояние да ви каже. И на практика това цялото допитване до някой извън нас, до някой, който да ни каже, който да ни даде отговор, ни отнема привилегията да бъдем авторитет за себе си. Да знаем със сигурност, да знаем по един непоплатим начин и ни отнема онази способност да стоим в решението си. Мислете си за тези моменти, в които вие сте взели решение и сте знали, че това е вярното решение за вас. Сте отстъпили от него. Заради това, че никой не ви е подкрепил. Заради това, че никой не е казал: окей, аз вярвам в теб, давай. Когато човек може да се довери на собствения вътрешен авторитет, дори целият свят да застане срещу него и да му каже: ти грешиш, той не е спокойно, ще продължи да върви напред. Има определени дизайни, които даже няма да се заинтересуват какво разсъждават толкова много хората около тях. Но вътрешният авторитет ни дава този капацитет. Позволява ни да имаме силата в себе си да разпознаем кое е истина за нас и да я следваме. И вътрешният авторитет може да бъде свързан с нашите емоции. Това е един бавен вътрешен авторитет, който ще рече, че той е устроен да взима решения бавно. Този емоционален авторитет идва от този център. Това е емоционалният слънчев сплит. Емоционалният слънчев сплит е свързан с създаването и преработването на емоциите. Тоест, той генерира нещо като вълна. Това, което се случва с един емоционален човек и най-вероятно това, което се случва с всеки един от вас, който има този център отцветен в картата си, е, че във всеки един момент вие сте в някакво настроение. И ако при вас дойде някой и каже: искаш ли да работим заедно? Това, което се случва с вас е, че вие в този момент, в настроението, в което сте, да речем, че сте радостни, да, хайде да работим. И на другата сутрин се събуждате
И сте потиснати и си казвате, боже, какво направих? Това беше такава глупост. Аз не искам да работя с този човек, аз даже не го харесвам. Всъщност единството, което се е променило в тази ситуация, не е човека, и не е решението, и не е предложението, което сте получили. Променило се само вашето настроение. И на практика, ако изчакате до следобеда, най-вероятно настроението ви ще се промени пак. За някои от вас може да се промени доста по-рязко, за други може да бъде по-плавно, да се промени в рамките на няколко дни. За някои може много дълго време да е плоско и равно и сякаш нямате никаква емоция. И най-внезапно има внезапен изблик на емоция или пък срив в емоция. Тези емоционални промени водят до това, че вие все едно виждате решението, което имате да вземете от различна перспектива. И когато не изчакате да преминете през достатъчно наброй такива настроения, реално вие имате едно напълно решение. И в момента, в който вземете решението прибързано, спонтанно, на мига, движени от някаква емоционална фаза, това, което се случва, че след това искате да го промените. И гледате през рамо и си казвате, не трябваше да правя това. Често пъти тези решения са свързани с други хора и с въздействието, което сте оказали върху другите хора. И ако сте манифестори, това е още по-силно, понеже един емоционален манифестор, който е взел решение прибързано и на мига, със сигурност е оставил белези върху тези, които са били наоколо неминуемо. Така че емоционалният авторитет е един от най-бавните авторитети и той изисква време, за да вземеш решение. Изисква необходимото време, за да можеш да преминеш през много емоционални състояния и да достигнеш до нещо като яснота, в която си наясно кое е правилното решение. Претеглил си го все едно през емоциите си, не си го премислил, а си го пречувствал. И така, пречувствайки го, все едно знаеш, това, което надделява е по-скоро да. Или това, което надделява е по-скоро не. И понякога отнема време. Понякога може да отнеме 2 години, понякога може да отнеме 2 месеца. За други по-сериозни решения може да отнеме и 2 години. Но най-важното нещо за коректното взимане на решение е да позволите на емоциите ви да преработят решението и да го преработват достатъчно дълго, за да могат да дестилират кое е вярно за вас. Вътрешният авторитет винаги говори за нашата цялостна карта. Винаги говори за всичко това, което е дефинирано. Той иска да проявим онова, което е характерно за нас, онова, което е истински заложено в нас. Тоест, онова, което носим като дефиниция. И вътрешният авторитет е израз, той все едно съобщава какъв е синтеза от всичко това, което е заложено.